И здравейте хора, аз съм Суперксус БГ и сега играем в PvP България. Тук при мен е Скоти Дуде БГ и Мистер Минивъл. Добре, Скоти БГ и Мистер Минивъл. И сега има някакъв тъп евент. Аз съм Мистер Минивъл и тук при мен са Окей, дайте я да снимам БГ. Айде, давай, почвай. И аз съм БГ, бе. Тук сме в PvP България. Знам, вече казах. О, мъга бе, взех Diamond каста, такова. Аз пък съм взел едно мосто, кеф. Имам и 6 вълна. О, взех някаква глава. Какво ми се кефте, аз взех глава. Аз имах много глави. Имам една глава на Митко, някакъв си там. Виж ме с главата. Къде сте? Яма виждаме, не. Аз те виждам. Аз съм като про. Обаче сега съм с някакъв тъп скин на някакво тигърче. Тигърче, бе. Ти си мачка. Аре, аз отивам да са бием, да освободят те сайте ми. Айде! Ей, аз взех мъси стон и... Някакъв тук има. Добре. Трябва бейте пичове, аз О, не! Мечове! Майко, колко неща! Дайте с 1000 милиарда меча. бейте пичове, аз съм Скот БГ и тук до мен са едни пичове, не знам. Суперксус БГ. Нека те се представят. Аз съм Суперксус БГ. Аз си забравих името. Мистер Минивъл. О, взех хорс. Аз взех... Джеронимо! Взех главата на пича. Някакъв умря! И взех... Аз пък нищо не взех. Аз си взех по айтемите. Аз взех Стоунсворд. Мъга! Аз Стонсворд. имам 10 стон. Още един взех. И аз имам Аз имам 10 6 стон сворда. Къде метът? Брете, Взех една глава. аз съм като провече. Аз съм умрял 6 пъти. Ей. Майко, то тук не цепи на поразия! Ко? Не. Какво? Не. То ми мята полшанки и такова. Кой бе, кой? Аз пита си бие Се хора. пич. Видиме. Добре, мен разкид спотна. Бой! Аз не съм. Сега съм с рускиц. Айтем, мен! Не. Не ме спи, бе! Чакай, аз идвам при вас. Да, бе, за какво му би бе разкид? Скоти дудката! Не съм аз те убил, бе! Взех хор спаунър още един. Някакъв умря тука. Аз. Какъв точно? Не знам как. Аз съм убил един. И не ми взимаше никакъв демедж. Взех вода! Мъга, ме Бъкна и убиха. ме уби. Взех какао бинс. Ние сме гати нубовете в това PvP, бе. Аз ръчичка ги би всичките. И аз така. Мен ми не интересува. Ихо. Ска си готов с отбор. Майко! Айде ми! Буби! Майко! Тък му ти взема айтемите. То ни скъсва от бой, бе. И ръските умря, бе. Всички умираме. Такъв е живота. Айтемс! Айтем! Умрях. Шимпанзе каринка. Майко, Майко, колко неща! Майко! Не, за малко да заседна. Мистер Минивъл, не ме убивай! Бутнах. Не бе, за какво ме уби? Кой ме уби, бе? Видях си тая айда на птията, бе. Взех 20 на кабел. Кой ме уби, бе? Тък му си взех айтеми, бе. Масте. Скоти дудката, ние сме тим, нали знаеш? Майко! Боклик, то се умря и ми е взел лайера на педерас. На мене, бе. Мистер Минивъл. Мистер Минивъл. Айде да ги спачкаме тия. Айде, на бой! Кечмания. Кечмания. Убих един. Взех каменен меч. На едно Пък не взех нищо. Не убих нито един. Аз бях на едно сърце, тъй че. Майко, колко неща ми пъкнаха! Да, бе. Аз си оставам... Сметката си нямам. Аз си оставам всички неща в тендър честа. Ще мрете. То се умря. Тук има някакъв, Майко! Ли бе? Да се бе. Майко! Хайде ми! Йес! Яйте ми. Не умирам сега. Екшън брони. Окей, чай, аз ще казвам. Не. Аре, каска! Don't kill. Майко!
Някакъв ма бие, някакъв ма бие! Си, мен не съм макюнал. Окей, взех няколко неща. Сериоз? О, аз съм про. Айем про. Шуанч. Про. Сега ще ме дискивате, ако съм про. Айде! Тук ли можа да седна така, бе? Прасни ме един път, бе, да умреш в кофата, бе, говедо неща. Ела тук, бе, педерас. О, умирам. Той сега... Аз тук неща съм. То да му ударите пак. Стига, бе, снимам. Удари, бич. О, то бе. О, някакви гащи! О, някакви неща! Ей, Павка! Тук някакви се бият, И ти ли, бе? Майко, не! Ой, аз съм на 2 сърца. Майко, айте ми! Не, ти трябва да ги засекнеш, за да не си Ендър чест. Чатна ти кожени бронки. И аз така. Чатната е... Зато ми умира. Не ми умира. Майко, айте ми взимам. Не. О. Кой си доди килет мистер Миниба? Къде го пише? Не си ме убил, човек. Майко, айте ми! Моите си, айте ми! Фул айрон, бате, аз викам някакво. Майко, аз тук ги бия на поразия! Брете, бе, буклици и ръскит супер. Не! Ей, кой му обиса? Фул айрънче. О, умря! Айде! Още един меч имам! Хайде! Е! Някакъв даймонд сворд мета! О, гащи имам, потикаш на дно! Педераса, взе даймонд сворд, бе! О, аз го взех за малко, ма убиха! Шарпни стрифар спек 2 беше, бе, човек! Даймонд сворд! О, ето ги! Това си тъпото е! То ще го убивам. Брете, бе, боклици! Айде! Атака! Мамо, ще умра, бе! Аз съм мъртвия. Окей, хора, сега ще гледате епик фейлове. Гледайте сега. Най-добре. Те 3 убийства. Ще ида на лайк. Майко, аз съм... Не. Абе, беге мани се, бе, тук ще се биеме, бе. Ние като протата трябва да се би. О, меч! О, това афъка! Мри. О, не, нацепим. Майко, колко мечове, какви глупости. Абе, що ме бите, бе? Майко, то сме уби. Стига, бе! Ела се покачи на клипчето. Къв си рандом. Да, бе, ела се би като мъж. Атака! Полковини брони. Някакъв даймонд глупости. Ще мрете, бе, ей. Аре, бе, за какво ме не убивате то даймонта, бе? Да, бе, те убиват нубовете. Те убиват... Тапаците си тия. Стига, бе! 3 хелта, човек. Ей, дай да го блокираме то за клипчето, е. Що ми е много гадно. Ей, що вали? Имах 1 милиард човека. Не ме руски. Не съм те оцелил. И не съм руски. Аз съм супер ескус на клипче. Да, супер. Не можах да се влезна с супърката имената. Не можах да влезна с... защото първо бе... Имах клиповата, да кажа добре, че... О, баскет от бака. Аре, бе! Окей, Аре, бе! Бой! О, взех каска и умрях. Той е лесен, ама... I am dead. Чакайте малко. Ще намаля настройките. Джеронимо! Колко намаля? Ко? Не. Майко, какъв кетч става тука? Задушаващо. Те са бият сърце, баста панарите, бе. Окей, още повече ми лаги, не знам защо. Марто, и ти се биеш с ръка. Той е скоти. Ама се бият всичките сърце, как ще нямаш клона, никъде ти имаш 15 меча. Еми, какво? Така по-яко. Майко, някакъв с кирка ни разби. Аре, елате на мърбджум, бе. Абе, бе. Аз взема един каменен меч, шарпен с нощи, взема една айрон каска. Окей, защо? Но не гадно лаги. Аз отивам на Warp Jump. Ето, отивам, като толкова тя кеф. Абе, клипчето, колко време стана? 10 минути, 2 минути. Гледай сега, каква излагация ще направя. Ай, what the fuck? Що падна го? Гледай, сега се шарпни с едно мечно, да. Окей. Изпуквам ви по всичките. Наред. Карам ви наред. Така, наред. Мрете, бе, педераси. Наред всичките. Идвайте, бе.
Марто! Мамо, убих О, руски! 57 кила изведнъж. Ай, ла, наред. Айде. 57 кила. О, Ама къбе! 50 до преди малко. Преди да кажа наред. Убиха ме, няма нищо. не! Окей, няма нищо да му направих доста кила. Там бях. Види. Ама стига с тия клипове, не мога да се... Това е втори, не мога. Колко време? Може, не знам. А? Не знам. Да, късно. Има. Окей. Си правиш експерименти. Окей, защо не мога това да го точа? Добре, хора, вече, ако можеш, да се тхомвам. Тук. Има сет холмове, ама няма смисъл. Добре, аз сега спирам клипчето. Да мина проклятия джъмп. Аре бе, не ме бийте бе! Що да не Аз съм с каменен теч, мамо! О, някакъв ми изкопирал скината! Тихо. Саша. Сет хомно. И това беше от мен. И сабскрайбвайте, лайквайте и...